Здравейте! Днес мисията ни е да сменим свещите на тази желязна Honda. Я да видя как се вижда. Паса ключалката. Какви са стъпките за смяната на свещите при този модел Honda CBR 600 от 2001 година? Лесничко, простичко, когато го прави някой друг. Да се подготвим на работното място. Дядовата ръкавичка. Резервоар се демонтира изключително лесно. Има два основни болта под седалката, която вече сме свалили настрани, плюс два болта отпред. В случая те се падат под демпфера. Свалили сме отпред и отзад резервоара, свалили сме страничните малки спойлери. Сега ще преминем към свалянето на двете пластмаси отстрани, които закриват резервоара. Пристим свалянето на резервоара. Отпряли сме го, като много внимаваме, защото отдолу са двата горивни маркуча. Да не ги прекъснем или да ги смачкаме. Следващата стъпка е свалянето на филтърната кутия. Освобождаваме капака на кутията. Тук ни се намира и въздушния филтър, който е хубаво на няколко хиляди километра да се чисти. Следващата стъпка е да свалим и долната част на филтърната кутия. Като много внимателно, това са 4-те дупки на досиловите клапи. Желателно е нищо да не изпускате вътре. Първия неприятен проблем. Главата на един от болтовете на чашките се прецака и сега ще трябва да използваме екстрактор, за да го извадим и подменим с нов. Следващата стъпка е да свалим дъното на филтърната кутия. Отзад има маркуч за кафените вентилации и сваляме двата въздуховода отпред. Да изкарате въздуховодите отпред. Понякога там е малко по-лесно, както в случая. Освобождаваме и сме готови. Вадим цялата кутия. То, разбира се, отпред има още един маркуч, предполагаемо за картена вентилация. Стигнахме до бобините на свещите. Това са съответно 4-те. Елементарно се вадят, освобождават се от буксата и просто се дърпат нагоре. Препоръчително е да се сменят свещите една по една. Съответно оглеждат се и бобините. Тук в нашата е малко умаслена, но тя има прак досег до разпределителните валви, което е нещо нормално. Нужни са ни ключ за свещи. Той се води 5/8 или 16 мм. Ето го нашия проблемник. Тук може да се види колко е нагоряла свещта. Не е мокра, не е изгоряла изцяло. Най-лесно се познават, когато свещите са заминали по керамичната част. Тя почернява. Това означава, че свещта е избила. Ето тази е пример, че вече е избила почерняването по керамиката. Връщаме свещта на мястото и натягаме, като започваме на ръка, за да сме сигурни, че резбата се хваща правилно. Дори и при най-малък натек спираме и връщаме резбата. Карваме си трещотката. Нагласяме китката на 20 нютона и като ви прещракат костите, спирате.
Сменихме вече и 4 свещи. Бобините са добре и сега е време да върнем всичко където си е било.